Дастон. 290 кг, втори опит, Михаил Докторов. Стойки! Браво! Научих опит на Михаил Докторов на 290 кг. 300 кг. Една доста сериозна тежест за тази категория. Старт! Прес! Дай бутай, бе! Състезателите в категория 120 кг да бъдат готови за първите си опити след 5 минути. Борислав Мамов, 310 кг, четвърти извънреден опит. Давай! Браво! Плес, град Карлово, аплодисменти, 325 кг. Първи опит. На пето място Веселин Василев. Постижение от 170 кг. На четвърто място се класира Денис Деянов с постижение от 180 кг.
На трето място се класира Ивайло Босев с постижение 185 кг. На второ място Христо Пройнов, Флекс Карло. И на първо място Андрей Андреев с постижение 195 кг. Е честито на тях и на тяхните треньори. Постижение 220 кг. На второ място Борислав Борисов, спортен клуб Морава. С постижение 225 кг. И на първо място Веселин Димитров от Пловдив с постижение 235 кг. Борислав Адов от Ветрен с постижение 300 кг и четвърти извънреден опит 310. Честито на състезатели и треньори. На второ място с постижение 210 кг Станимир Етов. И на първо място се класира представителят на град Карлово Тодор Кафашиков Флекс. Време честито. На трето място Лъчезар Гишин с постижение 163 кг. На второ място Пламен Рачев с постижение също 163 кг, но по-леко собствено тегло. И на първо място се класира Андрей Ташев с постижение 325 кг. Да му пожелаем успехи не само на българския подиум, но и на международния. Награждаването извършва световният шампион по културизъм Димитър Димитров. Благодарим.